А за Мадлен какво желаете от Божията църква? Драги родители, вие искате кръщението за вашето дете. Съзнавате ли задължението, което поемате? Мадлен, нашето християнско общество те приема с голяма радост. От Негово име аз те бележа със знака на кръста, а след мен и твоите родители и кръстник ще те бележат със същия знак на Христа Спасителя. После кръстника с кръстчето. Възпитавате във вярата, да съблюдава Божиите заповеди, да обича Бога и ближния, както ни е научил Христос. Това е Божие Слово. Благодарим на Бога. Алилуя! Един само Господ, една само вяра, едно само кръщение, един е Бог и Отец. Алилуя! Господ да бъде с вас и с Твоя дух. Четене от Светото Евангелие според Матей. Слава на Тебе, Господи! Дадена ми е всяка власт на небето и на земята. Затова идете, поучавайте всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като ги учите да спазват всичко, което съм ви заповядал. Драги родители, кръстник, драги баби и дядовци, днес за семейството ви, но и за църквата е празник, защото в нея се ражда един нов християнин. Малката Мадлен с светото кръщение ще може да носи вече гордо името християнче. Кои са отговорностите, които Бог изисква от вас като родители? Да се обичате взаимно и да обичате вашето детенце. Уповавайте се в Бога, вярвайте на Бог. В Него е надеждата и от Него е нашата сила. Нека сега заедно се помолим в молитвата на верните. Нека всички заедно кажем: молим Ти се, послушай. И вечни Боже, Ти изпрати в света Своят Син, за да ни освободи от властта на сатаната, духа на злото. Освободи това дете от първородния грях, направи го храм на Твоята слава и Светия Дух да пребъдва в него, чрез Христа, нашият Господ. Амин. Чрез тайната на тази осветена вода, благоволи, Господи, да дариш духовно възраждане на Твоята рабиня Мадлен, която си призвал във вярата на църквата, чрез свещената купел, за да има живот вечен. Амин. Отричате ли се от сатаната? Отричаме се. И от всички негови дела? Отричаме се. Вярвате ли в Бога Всемогъщия Отец, Творец на небето и на земята? Вярваме. Мадлен, аз те кръщавам в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амен. Браво! Той те помазва с мирото на спасение, за да станеш член на Христа, свещеника, пророка и царя
за вечен живот. Приемете светлината на Христа. Господ Исус, който направи глухите да чуват и немите да говорят, нека стори да чуеш скоро Неговото Слово и да изповядаш вярата за слава и чест на Бога Отца. Амин. Господ Всемогъщият Бог, който чрез Своят Син, роден от Дева Мария, даде на християнските майки радостната надежда за вечен живот, да благоволи да благослови майката на това дете, така както сега тя благодари за своята рожда, така винаги да го хвали чрез Христа, нашия Господ.